Секър. Не секър. Тъст. Който да е най-хубавите си. Не, иначе. От футбола. Хеби с мачка. Бронзова дърна казална. Айде, забавите! Здравей! Нека да се поизмъчат малко, да видим какво ще направим. Пари, бе! Браво, ей това е. Браво! Да не пречи, си пече не помагаме, поне да не пречи. Дай. Някой да не се е изпочил? Малко, да. Младоженеца, видя Зор. Ти кога го Остави го в казанок. Гергине, Теодор Корав, а? Корав. Май Зор ви дадаха. Трябваше да чупим вратата, ама. Не, по-добре, че тия стъкла. Да не са направим. Той му е работа на него да е корав. Професионализъм. Аплодисменти за булката днес.
Тя е моята стъпка нагоре, радостта на живота ми, моето момиче. Уважаеми дами и господа, днес, 6 септември 2025 година, сме тук, за да бъдем свидетели как две влюбени сърца копнеят да станат едно цяло. Две влюбени души, открили своята половина, път и смисъл в живота. Днес те горят от желание да се свържат в един неделим съюз, безрезервно отдадени на магията, носеща името любов. Но преди да преминем към вашите брачни обещания, ще ви помоля да се обърнете един към друг, да хванете ръцете си, така, че да може да видите своят подарък. Това са ръцете на най-добрият ви приятел. Това са ръце, които ще работят заедно и ще изграждат едно общо бъдеще. Мили млади хора, трудно се намира любовта, но още по-трудно се задържа тя. Щастието, то никога не идва само. Човешкото щастие се изгражда в онова семейно гнездо, в което има много топлина и обич, взаимно уважение и много радости. Помнете това, грижете се един за друг. То според традициите и семейния кодекс е необходимо вие още веднъж устно и писмено да потвърдите вашата собствена воля да сключите граждански брак. Вие, Цветомила Драгоева, обявявате ли днес, 6 септември 2025 година, че се обвързвате с Гергин Ганчев, обещавате ли да го обичате, да го почитате и уважавате до сетния си час? Обещавам. Аплодисменти не чувам. А вие, господин Гергин Ганчев, обещавате ли днес, 6 септември 2025 година, че се обвързвате с госпожица Цветомила Драгоева? Обещавате ли да обичате, почитате до сетния си час? Обещавам. Уважаемите кумове, семейство Цоневи, можете ли да потвърдите, че младоженците се познават достатъчно добре и по своя собствена воля са днес тук пред нас? Кумата? Да. И тежката кумова дума? Разбира се. Аплодисменти силни! Ще помоля сега кумата да вземе венчалните пръстени. Аз, Гергин Ганчев, дарявам на теб, Цветомила, този пръстен, като вечен символ на моята любов и обречени към теб. Обичам те. Аз, Цветомила Драгоева, дарявам на теб, Гергин, този пръстен, като вечен символ на моята любов и обричане към теб. Обичам те. Дарявам с пръстен на живота си. А сега ще помоля кума да отвори празничното шампанско. Аплодираме силно кума сега. На здраве за моментите на радост.
На здраве за вас, за щастието и за вашата младост. Да пием в най-сладкият ви час. На здраве! А сега, мило младо семейство, след като вие дадохте своите брачни обещания, след като потвърдихте устно пред нас вашето взаимно намерение да сключите брак, сега ще ви помоля и да се подпишете под своите обещания. Нека първа бъде булката. Заповядай. Младоженецът. Комата. И кумът накрая. Още искат гостите. Айде, баба, там. Добре. Айде, ела да снимка. Бабо, ела. Ела да се снимаме.
прави младите най-вече. Да, най-вече те. А сега за мен е чест и удоволствие да ви представя водещата на този страхотен празник и в този момент моля да чуя вашите много силни аплодисменти за Силвия. Ето ни тук, потопени в тази прекрасна лятна феерия, в която властват щастието и любовта. А ние днес всички сме тук заедно, за да станем свидетели на най-истинския, най-чувствен, най-вълнуващ и най-влюбен празник на най-новото семейство на България, Европа и света. Защото само след секунди ще имаме уникалната възможност да посрещнем тук сред нас най-малкият съюз от хора, най-крепкият съюз от страсти. И днес нейното име е Цветомила и Гергин. Започваш да му се радваш, да му се наслаждаваш, а именно това е момента на сбъдване, на творчество, на мечти. И именно такъв е и настоящият момент за нашите младоженци. Изправени пред своето по-добро утре, днес те заявяват гордо пред всички ни своето най-истинско да. Цветомила и Гергин вече официално като семейство Ганчеви и ще ги поканя тук на този обширен дансинг, където ще имат удоволствието да изпълнят своят първи сватбен танц като официално семейство. Аплодираме силно! Цвети и Гергин, вече семейство Ганчеви! Adesso non voglio più difendermi, supererò dentro di me gli ostacoli, i miei momenti più difficili per te. There is no reason, there's no rhyme, it's crystal clear. I hear your voice and all the darkness disappears. Every time I look into your eyes, you make me love you. Quest'inverno finirà. And I do truly love you. Fuori e dentro me. How you make me love you. Con le sue difficoltà. And I do truly love you. I belong to you, you belong to me forever. Want you, baby, I want you. And I thought that you should know that I believe. And you're the wind that's underneath my wings, yeah. I belong to you, you belong to me. I belong to you, you belong to me. You're the wind that's underneath my wings. I belong to you, You belong to me. Yeah. adesso io ti sento. I will belong forever. Много шум за Ганчеви! Силни аплодисменти за На дансинга, да го напълним този дансинг, дами и господа, с приятели от цялата страна. Всички вие, които са дошли за сватбеното партия на Цвети и на Гергин. Очакваме ви всички заедно да поудемем самото начало. Заедно! One, two, three, wow! И още! A little party never killed nobody.
Младожки приятели, заедно за любовта, ръцете високо горе, ръцете заедно! За тази голяма любов, дами и господа, която ние наричаме семейство от Галчеви, любовта, която ни отведе до Аглика Палас! Уважаеми гости, ние сме се събрали да отпразнуваме този момент и да знаете, че няма да сме само в този момент, че сме винаги една ръка до вас, за да ви помогнем, когато имате нужда. Пожелаваме ви да бъдете живи и здрави, много да се обичате, да правите компромиси един към друг и един ден, дай Боже, да увеличите вашето семейство. А на гостите мога да пожелая да сте живи и здрави и така благоприятни към тях. На здраве! Барска атмосфера на дансинга, за което ви очакваме всички на дансинга за голямото празнично кумово хоро! Аре, куме сега! Яшко ме би, на тебе ред, куме да си най-отпред. Сега! Яшко ме би, на тебе ред. Ето ги приятелите и гостите, които идват на дансинга, защото казват, по стара българска традиция, хорото трябва да бъде от голямо, по-голямо. За което, дами и господа, на комицата хорото, а на кума виното. Яшко ме би, на тебе ред, куме да си най-отпред. Яшко ме би, на тебе ред, куме да си най-отпред. Куме, днеска ти е ред да си най-отпред. Специални поздрави още веднъж за голямото хубаво хоро, за кума, за кумата, за малото семейство, за родителите, за всички сватбари.
сега е комата да поведе корото. Очакваме комата и продължаваме специално с всички сватбари. Ари кома! Odeia să giuricola, avendo conce pasena. Odeia să giuricola, avendo conce pasena. Чей отрадна китката и полюбили цето. Чей отрадна китката и полюбили цето. Така съвместно Ганчеви в центъра на Дансинга, там където ви отива да бъдете през цялата нощ за вашата голяма любов. Специално! Специално за най-красивата двойка. Уважаеми дами и господа, сега има една изненада от ваш гост. Искам да поканя тук при мен Фери и Мария. Основно Фери, с помощта на Мария. Кумовете, всички вас, уважаеми дами и господа, очакваме ви. Нека шоуто на Фери да започне сега. Очакваме още приятели, още приятели! Bailando me robó la atención desde el momento en que la vi. Una nena latina muy fina de esas que menos pan a mí. Ay, seguro veneno cuando lo mueve y es como un cuero. Va ganándome
salimos de aquí zafados. Nada que la pista se ve cansado. Tiene el tigre acelerado. Futuro, morena, conmigo te pega de lado a lado, de lado a lado. Dile una mano arriba, cintura sola, da media vuelta y danza que duro. No te quites ahora, que todo solo empieza. Mueve la cabeza y sacude duro. La mano arriba, cintura sola, da media vuelta, danza que duro. No te canses ahora, que todo solo empieza. Mueve la cabeza, danza duro. Es una danza que yo no conozco, pero como quiero bailar. Dame gospoda, ja nekaj podirame malko, ja ročujem po resmeti, zato se unikane pošlo. Cuando baila uno puede bailar tres. Hasta bien, que tú crees. Bailemos duro, al derecho, al revés. Rápido, lento, suave, también duro. Bailemos muy duro, tú y yo en lo oscuro y dicen. Stavamo se poveće i poveće, sve poveće i poveće. Bailemos muy duro, tú y yo en lo oscuro. La mano arriba, cintura sola, da media vuelta, danza tu duro. No te canses ahora, que tú solo empieza. Mueve la cabeza, danza tu duro. La mano arriba, cintura sola, da media vuelta, danza tu duro. No te canses ahora, que tú solo empieza. Mueve la cabeza, danza tu duro. Ajde всички продължаваме заедно. Ръцете горе, горе, горе. Че-че-не-де-те, че-че-не-де-те, че-че-че. Густаво Лима. Че-че-че, Густаво Лима. Всички на дансинга заедно танцуваме Густаво Лима. Куме, аз имам един въпрос, куме. Имам един въпрос към кума. Вие правите ли ергенско парти на Гергин? Имаш ли ергенско парти? Добре, можем ли да поканим всички момчета, които са били от ергенското парти? А ние танцуваме така, танцуваме на дансинга. Очакваме всички момчета обаче от ергенското парти на Гергин. Хайде! Танци, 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 танци! Go! И пак! Густаво Лима. Дами и господа, всички, които сме на дансинга, дигаме ръцете високо горе за Гергин, за Гергин, за Гергин! Горе, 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 за Гергин!
чакаме маса номер 6 от Денсинга. Маса номер 6. Айде сега ръцете високо горе за Куба и за Куба! Перспектива! Перспектива! И пак! Перспектива! Перспектива! Свива, Радия, свива! Да го направим заедно! Пригответе се! Пригответе се! 3, 2, 1, go! Having a good time out there. Don't stop the party. Nobody like this guy. Don't stop the party. Now give it to me. I'ma give it to you. Now give it to me. I'ma give it to you. Get on. I know we'll have a ball if we get down there and just give it all. I feel stressed and I wanna let it go. Let's go way out of space. I'm losing all control. Fill up my cup, muzzle top. Look at her dancing. Just take it off. Let's paint the town. We'll shut it down. Let's burn the roof. И още, и още, и още, и още, и още, и още. Можем ли всички заедно пляскаме с ръцете, заедно с ръцете за любовта, дами и господа? 6 септември 25-та година е любовта, която ни доведе до отлика баланс. Тези толкова щастливи, толкова влюбени, толкова красиви, толкова чаровни, нашите младоженци, Цвети Георги! До небето, до небето, горе, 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 горе. Easy come, easy go, now we on top. Feel the shot, body rock, rockin' no stop. Горе, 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 down, up and down, go round the clock. One day, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Saturday, Sunday. Get real, you know what we say. Party every day, party every day. That tonight's gonna be a good night. Толкова много приятели на Денсинга, толкова много приятели. Сега ще изпеем едно парче заедно. Още.
среща, толкова голяма и толкова истинска. Уникалните приятели, които от самото начало дават заявка за един уникален славен купон. Още от най-доброто, уважаеми дами и господа, за нашите уникални топ-мълженци! Ръцете са камерата, ръцете горе са камерата. Сега 20 квадратна стая, беше си ми като в рая. Помня нашата раздяла, колко много бих тогава. Вестата ми пишат как си, само ти в и пак си, Тум-так, прави ми сърцето. С тебе е заето. Разделихме се, но не се забравихме. Нашата квартира, ти не регулира. Яко беше ли, без пари, но много влюбени. Помня нашата раздяла, колко много бих тогава. Вестата ми пишат как си, само ти в ума ми пак си. Тум-так, прави ми сърцето. С тебе е заето. Разделихме се, но не се забравихме. Нашата квартира, ти не регулира. Яко беше ли, без пари, но много влюбени. Силни аплодисменти, уважаеми дами и господа, за всички вас, които бяхте на дансинга в тази балканска серия. Благодарим на всички присъстващи още веднъж. Да сте ни живи и здрави, ти, куме и кумата, казват младото семейство. Брака ни благословете и децата ни кръстете. Уважаеми дами и господа, кумовете до сега са 10 от 6 точки. Много добро представени, куме. Дигни чашката, точно така, на здраве от кумовете още веднъж. Куме, сега следва едно предизвикателство за теб от младото семейство. Те са подготвили специални дарове за вас, които, знаеш, трябва да се надиграеш или да плащаш за тях. Готов ли си? И ще играеш, а плащам. Кума е готов и да играе, да плаща. Силни аплодисменти за Георги. Сериозно момче. Кумата съгласна ли е тя? И кумата е готова. Уважаеми дами и господа, не ми остава нищо друго, освен да обявя сега, в този момент, кумска ръченица. Куме, ако можеш, надигравай се, ако ли не, плащай, но даровете на младоженците трябва да са във вашите ръце. Уважаеми дами и господа, силни аплодисменти за семейство Цоневи и тяхната кумска ръченица.
аплодисменти за кумовете или както се казва, аплодисменти за кураж. Аплодисменти за кураж, понеже нашите танцори са професионалисти и не се дават лесно. Кумовете за сега се пробват само с плащане, но дали ще проработи тази формула, сега ще разберем. Май ще трябва и надиграване. Май ще трябва и надиграване, ми се струва на мен. Силни аплодисменти, дами и господа, за комата, която се справи страхотно със своята задача. Аплодисменти за кома, аплодисменти за кома! И така, даровете на младоженците вече са в ръцете на кумовете. Силни аплодисменти за тях. Снимки за спомен, а ние очакваме всички вас тук на Дансинга, уважаеми дами и господа, за да споделите радостта на кумовете и младоженците с тази хубава кръстна българска ръченица. Ръченицата продължава, танцорите остава да танцуват. За почитателите на кръстна българска ръченица, заповядайте на Дансинга заедно! Още малко. Помощенци всичко знаят и да свирят и да пеят не го правят. Помощенци всичко знаят и да свирят и да пеят не го правят. Сега? Те свирачи са големи, за хора и песни всички са родени. Те свирачи са големи, за хора и песни всички са родени. Аплодираме силно кумове и танцори, дами и господа, силни аплодисменти, силни за тях, справиха се страхотно нашите кумове. Гергин само ще премести стола назад зад масата и искам да го поканя да заповяда отново на Дансинга и да хване своето прекрасно момиче за ръка. Своята прекрасна Цвети, може да видите малко по-напред в центъра, там където ви отива да бъдете. Малко по-отрано ви казах, че точно това е вашата точка, центърът на Дансинга. Силни аплодисменти, уважаеми дами и господа, за семейство Ганчеви, за тази прекрасна, млада и щастлива влюбена двойка. Една двойка, която смело мога да кажа, че е за пример. Една двойка, на която я пожелавам с цялото си сърце да са винаги толкова усмихнати, толкова лъчезарни.
и да носят тази доброта, която носят в себе си, защото тази доброта, която те носят, се личи от километра, уважаеми дами и господа. Аз съм сигурен, че Гергин винаги така ще държи за ръка своето момиче и никога няма да я пусне. Обичайте се, бъдете много щастливи. И Цвети, ти не знам дали видя, но преди малко Гергин, докато стоеше на стола, така ми прати едно съобщение и каза: искам да подаря една песен на моето прекрасно момиче, на моето прекрасно Цвете и да знае, че много я обичам. Една хубава песен съм подготвил сега специално от Гергин, или както се казва, от най-любимия за най-любимата. Едно парче, уважаеми дами и господа, с което ще имаме голямото удоволствие да поздравя всички вас. И с тази песен искам да отправя апел към кавалерите, да не оставяме дамите да скучаят, да ги поканим на дансинга за един хубав танц, за един хубав блуз, и нека това парче да бъде специално още веднъж от Гергин за неговото любимо и красиво Цвете. Жив съм, докато знам къде си ти. Едно парче, с което поздравяваме родители, кумове, всички приятели, гости от цялата страна. Имаме гости от Европа. Специално за всички вас, дами и господа, поздравите! Гергин каза за моето момиче, за Цвети. Защото знам къде си ти. След всички зими и лета, след всички нощи и слънца, след малките неща на този голям живот. Ти си всичко това, което ме държи на този голям живот, на бурните вълни. Ти си всичко това, което ме държи в този голям живот. Наричам те любов, наричам те любов. Жив съм, докато имам свобода, докато в твоята ръка намирам тази топлина, с която не ме е страх да мина през труд и мрак. Ти си всичко това, което ме държи в този голям живот, на бурните вълни. Ти си всичко това, което ме държи в този голям живот. Наричам те любов, наричам те любов. Дами и господа, и понеже до края песента остава точно 30 секунди, можем ли да насочим всички погледи към младоженците и да чуят 30 секунди аплодисменти за тях, без да спираме? Всички погледи към младоженците, 30 секунди аплодисменти за тях, без да спираме! Което ме държи в този голям живот. Наричам те любов, наричам те любов. Аплодисменти! Дами и господа, младоженците си имат един любим музикален стил и той се нарича Златни ниски хвидове. Специални поздрави за всички гости от семейство Ганчеви! Любими диски хвидове още веднъж от Цвети, от Гергин. No face, no name, no number. Your love is like a thunder. I'm dancing on fire, burning in my heart. No face, no name, no number.
Музикални поздрави за семейните приятели, за родителите на младоженците, за родителите за семейните приятели. Специално по-малко за всеки по нещо. Viu Bercene, ao comando. Are you ready? Классика жанра. One way ticket.
високо горе. Изкачаме високо до звездите за камерата. Горе, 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 горе. One way ticket, one way ticket, one way ticket, one way ticket to the blue. Господа, само за малко внимание. Младоженците се връщат на дансинга. Младоженците се връщат на дансинга. Искам да се подготвяме като дойдат на дансинга, да ги посрещаме с много аплодисменти. Бъдете готови, бъдете готови. от Цвети и от Цвети. Пригответе се, пригответе се, пригответе се!
hearted. Il Sweaty! Още малко да настрояме китарите. 3, 2, 1, it's my че на Dancing има много фенове на AC/DC. Колко човека вдигат ръцете за AC/DC? Колко човека вдигат ръцете? Едно любимо парчето сега, специално!
аплодисменти тук за тези приятели, които танцуват по по-специален начин от това парче, които казват, ние от всяка песен може да измислиме танц, от всяка песен! Много специални от водачи на танцевия ансамбъл. Аплодисменти, дами и господа, аплодисменти! За тези, които казваха Том Джонс! Ето това, мило семейство, е вашият сватбен десерт, който ще подслажда вашата първа брачна нощ. Сега младоженците обаче имат една прекрасна идея, за чиято реализация ще ни е нужна вашата помощ, мили приятели. Нека да заповядат тук около тях всички приятели, всички, които имат желание, защото те са подготвили ето тези специални бенгалски огньове, да направим по-артистични, по-красиви снимки. Ето кумовете ще покажат как. Очакваме всички приятели на младото семейство, родители, близки, който има желание да участва, да заповядат тук около тях. И сега трябва и да ги запалите. Обаче имате и две ръце, така че може да вземете и по две. Стигаме високо, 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 да. Айде, скоряга! И така, когато сте готови, може да вземете ножа заедно, ръка в ръка, за да разрежете вашето сватбено бижу. Готови ли сте? Цвети и Гергин заедно за любовта, заедно за тяхното бъдеще. Аплодирайте силно семейство Ганчеви, техният специален сладък момент. Любовта е във въздуха, а това е тяхната сватбена приказка. Красиво написана, с златен ръкописен шрифт. Аплодираме ги силно. И така, първото парче от сватбената торта вече е в чинийката. Да видим какъв избор ще направят, за да го опитат. С ръчички, с лъжички. Първа ще е булката. И така. Чудесно. Сега и булката, ако може да опита от сватбената торта.
Вкусна ли е тортата? Вкусна ли е? Не чувам, вкусна ли е тортата? Да! А можем ли сега всички да извикаме най-сладкото? Горчиво! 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 В момента, в който ги запалите, ще ви помоля да ги вдигнете, да направите един срещу друг, да се опитате все едно да се докоснете с хората срещу вас, за да могат младоженците да се движат обаче отдолу. Благодаря ви сърдечно за това, че откликнахте на предизвикателството на кумовете и сътворихме тези невероятни моменти за спомен на младото семейство.